Здравейте отново, значи са. Виждали сте го, моя мачоко, как еде царевина. Направо умира. Ще ми изяде ръцете, ще ми заде всичко, докато му държа. Така, краставица хапва от време на време и той. Доматче тук там дъбва си, няма проблеми. Обаче, аре кажете ми, некой дали това му се е случвало. Печен варен картоф. На конвектомат. От тия, дето са, ги пекат на конвектомата и са с копър и чесън. Аз обичам картофа да си го ям с оцет. Да, обаче не какъв да е оцет, а оцет от люти чушки. Не се ебавам. Половината ми ядене отиде за котак. Оти оне ми изеде почти сите компири, които бяха с люти чушки. Вие ми кажете дали това ви се е случвало.